Здравейте! Очаква ни облачен и дъждовен ден. През деня превалявания ще има в почти цялата страна, като по-значителни ще бъдат те в южната, а при вечер и в източната част на страната. В крайните югозападни части количеството на валежите ще достига до към 10-15 литра на квадратен метър. По-големи проблеми обаче ще създава и южният вятър. На моменти неговата скорост ще достига и надхвърля 80 км в час и затова в тези 14 области е в сила жълт код за опасно време. Благодарение на него температурите бързо ще се повишават и максималните днес ще достигат от 3-4 градуса на северо-запад до стойности до 11 в източната половина от страната. Днес в планините ще духа силен до бурен южен вятър. Температурите в курортите вече ще достигат до плюс 4-5 градуса, а дори по върховете ще доближават нулата. Там е облачно с валежи от тежък и мокър сняг, който в по-ниските райони временно ще преминава в дъжд. В сряда от северо-запад ще нахлува студен въздух. След обед облаците ще намалеят до слънчево време. Утрото в четвъртък ще бъде доста студено, но денят ще бъде слънчев. В петък облаците ще се увеличават, а от юг ще се затопля. В събота се очакват превалявания от дъжд. В някои райони температурите ще бъдат над 15 градуса. В неделя валежите ще спират, но пък ще бъде доста по-студено. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!